Мале, каква селения? Ужас! Тия новите кумши са дъното. Абе, как е възможно да искаш да ме гледаш как се рабе? Тепли му! Да, мен хармонично ми тяло искаш да гледаш. Много ли си много? Майко! Та бременната богомолка дори не знае от кой е детето, със сигурност. Мамо, той ти не знае. Я тихо, да не останеш без телефон една седмица. Ей. Събрание! С какво ще ни занимаваш пак? След малко имам час за хилорон. Аз имам да снимам TikTok видеа. Феновете ми ме чакат. Какви фенове имаш ти, има? Имаш един последовател. Ами да, защото всички са ми хейтъри. Гледат ме, но не ме следват. Айде, моля ти си, имаш 2 гледания. Даже дъщеря ми има повече от тебе. Ох, майко, никой не ме харесва тука. Да ми дадат пуканката, не виждаш, че завижда. Мале, баба Ти пък, Яго. Яго, престани да се тъпчеш то чесън, че цялата кооперация мирише. Мълчима, аз поне готве, за разлика от тебе. Аз имам секси тяло, за разлика от тебе. Джулана Ти нема Гани. рускелет. Зато и мъжът само други Мале, ги гледа. хора, тя е направо Не, аз слушай, бе, тя дърта изкофява. Аз може да съм дърта, ама имам тяло на спасител. Даже футболиста днеска ми гледаше пуканката. Ти баба Яга къде, бе, Мале. брат? Не, бе, аз то такова, бе. Нали знаеш, който подбира... Айде сега глупости. Събрах, защото е време да събираме пари пак за блока. А какво направи с парите от миналото събрание? Какво? Поправих асансьора. Ама ние нямаме асансьор. Така не, поправих покрива, че течеше. Що лъжиш, бе, нали залжихме всичко на машинките? Тихо, бе! Пари от мене няма да видиш, мухлю. Нищо. Той Янков ще ми даде пари от теб. Нали, бе? И аз пари за глупости нямам. Събирам си за летеринг лампа да си снимам видеята в TikTok. У вас лампи нямате ли? Да те дам една кружка от нас? Летеринг лампа, бе, олигофрен. Уж инфлуенсърка, няма пари една кружка да си вземе. Хора, кой иска да махнем този идиот Иван и да изберем друг домоуправител? Аз Не може да ме махнете! Може ми още Може. как. За нищо То не не може, ставаш. Иване. Само ни крадете парите и ги Забранявам залагате с ти оня аз. други идиот. Но тогава кой да бъде новия домоуправител? хора, Според мен мама ще бъде Баба най-добрата. Яга. Какво? Как тя? Всички са Иван по-добре се от ядоса, теб, че а Баба Яга никой ще не му е. се занимава, така че кой за Баба Яга? И аз Айде, съм мамо, за Баба честито. Яга. Айде, Айде, разпускаме честито забрането, за че ме Баба почва Яга. турския сериал. Айде, най-накрая. Поздравление за Баба Яга, поздравете я всички. Къде ви Айде, трябваше да бъде това давайте. събрание? И сега откъде пари за машинките? Почна да ми писва. Я ще, Иване. О, Мамо, звъни се на вратата. Ами отвори ма! Аз не трябва да ти слугувам! Не сега, че те издържам! Ами, че ще слугувам! Оф, скоро ще се сраснеш с този стол и с сърмата в устата. Хай, искам да се извиня за поведението на брат ми Иван. Донесох кукис. О, влизай. Ма ко прави той тук, ма? Мамо, бе, дошла е да ни се извини и ни носи сладки. Домашни био, хаштаг healthy lifestyle, без захар. Пръц! Щом са без захар, не ги искам. Мамо, захарта е вредна. Да, бе, да. Ти защо ядеш плодове? Пълни са с захароса. Явиш моя кекс с бяла захар. А ти какво снимаше? Искаш ли да станем без те да ти помагам с снимането? Това ще е супер. Моята майка само си слага пръста хора, на камерата и изобщо не нищо ме снима. няма да се Че аз говори нарочно го много. слагам, ма. Ще чакам Просто не ме просто, занимаваш. вие чакайте. Мило, Да. ти правиш ли TikTok битки? Опа! Аз не играя игри. Какви игри? Това е TikTok. Феновете ти гифтят и изкарваш мани. Ами аз като имам толкова много фенове, значи Опа, кой знае трета колко част парички ще Лиля изкарам. Начкова, фенове. Чули новата схема. Кой послушвате, момичета, бе? Ще правим битки Мале. в TikTok. Битки? С кой ще се бия? Готов съм. Колко човека станаха? Още са 0. Не каза ли, че много хора ти знаят? Може би спят. Бе, кой гледа тая, бе? Кой я гледа? Те гледанията и са само от мен. Мамо, бе, не ме излагай. Абе, за да станеш инфлуенсорка, трябва да си имаш топ гифтери. Мило, така нищо няма да стане. Трябва да измислим друга стратегия. Къде ходиш, бе, безделник? Намери си вече работа, няма аз да те издържам. Стига викама! Сега вече ще изкарам големите кинти. Открихме студената вода. Топлата, идиот. Чакай само да забогатея и веднага те напускам. Аха. Каква схема сте измислили вие този път, а? Ще станем биткаджи в TikTok. Какви? Ще правим битки в TikTok и феновете ще ни фърлят пари.
Ама вие нямате фенове. Кой ще ви хвърля на вас? Спокойно, ма! Проучили сме всичко. Лабадайчо, бетерали, Зоро пачката. Ще чупим лаптопи, прахосмокачки. Моля, моите лаптопи и прахосмокачки, а? Аз сте ми щупили нещо, аз съм ви щупила главите. Добре, тогава Янков ще се маже с брашно, ще чупи яйца в главата. Всичко. Какво? Защо аз? Ами, защото аз ще говоря с хората, ще ги надъхвам да фърлят пари. Не, да се размениме. Ей, че се древнав, ама. Дай, хубави, ще напускаме лайна, пък ще безмислим. Айскрим, благодаря. Айскрим, благодаря. Айскрим, благодаря. Ма какви инфоизорки сте, ма? По-скоро на духалки ми приличате, ма. Айскрим. Какво е това, ма? Мълчите като някой мулета. Боже, това дете ще ме побърка. Защо ядеш суровата кайма, бе? Еми, бързам да ям, защото ти пак ще изгориш каймата и пак не мога да ям. Седиш ли мисълта? Оф, ема. Ай, беги да си играш. Оф, той е мой идиот, той път ще ме излага пред целия тикток. Какво? Мамо, виж, Иван и Янков са на лайф. Цъкайте, гифтете, Янков ще пие цец. Айде, Иван ще се намаже соли, ако биеме. Дайте сега, лова! Иван ще бърка в келефа. Няма бърка в келефа. Виж колко пари изкарваме, бе. Дай, цъкайте, домощно, сега! Маля, виж, тия двамата идиота имат 500 човека в лайфа. А колко пари са изкарали? Не знам, обаче не спират да им хвърлят гифтове. А Лили пък качи лайф и има само 2 човека и гледат. Футболистите от Емо и комарджета са по-известни от нея. Защо ги гледат толкова много хора, а нас никой? Ами, защото сте много скучни. Дай на мен да видиш какво ще се случи. Хора, Мамо, да ти знаете, разбираш от TikTok. Баба Яга ще им Кой не така. разбира, ма? И ние ще Знаеш какво гледат. прескам тиктока, ма? Я пускай лайфа. Мило, нямаме друга опция. Те идиоти ни минаха, даже са в ранкинга. Ма какъв Какъв ранкинг, ранкинг, ма? Ей, сега ще ги Ами видите, аз ма. не Ей, сега аз ще не ма знам видите. кой е ранки. Айде, цъкайте и подкрепите всички! Къде отидаха хората, бе? Стойте, ще направя суплес на Иван! Абе, не, аз за 50 точки няма да се жертвам. Ще се контузя. Ако се контузя, няма да играе футбол. Ако не играе футбол, женките няма да харесват. Тихо, бе, брат, виж, че хората падат. Добре, бе, сигурно някой по-интересен е пуснал лайф. Яша бе, Йордан Султан, Албена Барбицу, Штуката, Боянчо, Ловята Ланци и цялата ми армия. Так. Ох, мамо, стига си ми излагала. Мило, в лайфа има 2500 човека. Какво? Мамо, кажи им, че съм ти дъщеря и да ме последват. Трябва да снимаме семейството като Кардашианс. Аз съм Кайли, казвали са ми, че много приличам на нея. По-скоро си Брус. Така да е, Кейтлин. Леле, бременната богомолка има 2000 човека на лайф. Ужас, пълна излагация. Баба Яга хвърля гюбеци на лайф. Не я е срам. Добре бе, откъде се появиха тия селенки, бе, братче? Излагат имидж на цялата ни кооперация. Казвам ти, няма да остава нещата така. Добре, и какво ще направиш? Ще им спра ток. Айде с мене. Айде. Опа! След Боже, трета аз част съм направо. единствената нормална тук. За трета част, ако ми видите моите първо едното видео на Лилия Начкова до 200 лайка ще направя трета част от Лилия Начкова. Ако го направите, тогава ще ви направя всичко. Чухте ли? Ай, направете го. 3, 2, 1, сега трябва.